Между шепота на вятъра и забравените пътеки на България се крият истории, които никой не смее да разказва на глас. Ужасяващи, мистични и напълно реални. Ако имаш смелостта да се потопиш в сенките на миналото, тръгни с мен, но бъди готов. Някои тайни остават завинаги в теб. Започваме. Неразгаданото убийство на Георги Марков. Една от най-мрачните и зловещи политически мистерии на 20 век се разиграва не къде да е, а в самия Лондон, сърцето на свободния свят. Годината е 1978. На 7 септември, докато чака автобуса на моста Уотърлу, българският писател и дисидент Георги Марков усеща леко обождане в бедрото си. Обръща се и забелязва мъж с чадър, който бързо се отдалечава. Няколко дни по-късно Марков умира в болница, без лекарите да могат да обяснят категорично причината. Разследването разкрива шокиращи факти. В тялото на Марков е открито микроскопично метално топче, съдържащо рицин, една от най-смъртоносните отрови, известни на човечеството. Смята се, че оръжието е модифициран чадър, разработен в сътрудничество между българската държавна сигурност и съветското КГБ. Целта е ясна – да се заглуши един от най-силните гласове срещу комунистическия режим в България. Георги Марков е бил неудобен на властта и до днес официалният убиец остава неизвестен. Въпреки подозренията към конкретни агенти, делото е останало неразрешено. Нито България, нито Русия поемат официална отговорност. Така историята на българския чадър се превръща в тиха, но ужасяваща демонстрация на това, как далечната ръка на диктатурите може да достигне и най-безопасните места на света. И въпросът остава отворен. Кой натисна чадъра и защо истината още се крие в сенките? Операция Родопи. В края на 70-те и особено през 80-те години в България тихо мълком се подготвя един от най-мрачните планове в новата ни история – Операция Родопи. Целта – насилствена асимилация на българските турци чрез смяна на имената им. Секретно планирана от държавата, операцията започва първо в Родопите с доброволни кампании, които скоро прерастват в заплахи, репресии и насилие. Стотици села биват обградени от милиция. Хората са принуждавани да подпишат нови документи, а всеки опит за съпротива е потушаван с сила. Десетки свидетелства разказват за нощни арести, унижения, побоища, изчезвания, но истинските мащаби на страданията остават скрити зад стена от държавна пропаганда. Операцията Родопи е само началото на така наречената възродителски процес, който ще кулминира с насилствената смяна на имената на над 850 000 души в цялата страна. И до днес много от засегнатите носят спомена за онези години на страх, изгубена идентичност и тайни, за които официално не се говореше десетилетия наред. Тайните под софийските павета. Малцина знаят, че под улиците на София лежи цял един скрит свят. Мрежа от тунели, проходи и бункери, изградени в най-бурните моменти от българската история. Първите тунели са създадени още по времето на цар Фердинанд. Тайни маршрути за бягство в случай на преврат. По-късно, в други мрачни години, комунистическата власт изгражда нови бункери, укрепени и готови да приютят елита при ядрена атака. Говори се за тунели, които свързват ключови сгради, като Съдебната палата и Народното събрание, и които дори днес малцина са виждали. Част от тях са изоставени, други засекретени. Истинската им карта е забранена за обикновените хора. А понякога в тишината на нощта, когато градът заспи, се носи шепот от дълбините под нас, шепот на тайни, останали завинаги погребани под паветата на София. А вие вярвате ли, че под София още се крият тайни, за които не бива да знаем? Пишете в коментарите и споделете какво мислите за подземния свят на столицата.
Невидима армия оценки. Когато през 1944 година в България влиза Червената армия, заедно с нея идва и нещо друго – невидима армия оценки. Те нямат униформи, нямат лица, наричат ги държавна сигурност. В продължение на близо 5 десетилетия се изгражда най-мощната мрежа за контрол в българската история. Хиляди тайни агенти, вербувани чрез страх, изнудване или обещания за власт, проникват в църкви, университети, предприятия, културни институции. Всеки разговор, всяко писмо, всяка мисъл може да бъде уловена и записана в дебелите досиета с червени печати. Говори се, че над 150 000 души са били вкарани в тази невидима пайжина. Но тайната им е още по-страшна. След падането на режима, когато идва време истината да излезе наяве, десетки хиляди папки мистериозно изчезват. Вратите на архивите са разбити, документите се товарят на камиони посред нощ и изгарят. Какво точно е било заличено завинаги? Какви имена са останали в сенките? И най-страшното, кои от тези невидими нишки още дърпат конците на нашия живот днес? Дори днес отворените досиета разкриват само част от истината. Историците говорят за скрити архиви, за черни списъци, за компромати, които все още държат в шах известни политици и бизнесмени. Сякаш държавна сигурност никога не е изчезвала, просто е сменила лицето си. А в прашните мазета на архивите, където времето е спряло, може би още се чува шепотът на онези, които никога не са искали да бъдат разкрити. 7 дни под водата. През лятото на 1967 година двама български подводни следователи, доктор Томасян и Иван Петров, се спускат в тайно изградена подводна станция, скрита във водите на Варненското езеро. Цели 7 дни те живеят на дъното в преработена железопътна цистерна, далеч от светлината на деня и шума на света. Официалната цел – да се изследва пределът на човешката издържливост под вода, но малцина знаели, че зад проекта Хеброс 67 стояли експерименти не само върху физическите, а и върху психическите сили на човека. Слухове разказват за тайни опити за контрол на съзнанието, за експериментални звукови честоти, излъчвани нощем в тясното метално помещение. След успешното изплуване на двамата учени, проектът бил внезапно потулен. Докладите заключени. Нови експерименти отменени без обяснение. И до днес никой не знае какво точно е било открито под мътните води на езерото. Остава само една сянка от въпроси. Какво наистина се е случило под водата? И защо властта се оплашила да продължи? А вие бихте ли дръзнали да прекарате 7 дни в пълна изолация под водата? Пишете в коментарите. Чернобил в България. Когато Чернобилският кошмар се разразява на 26 април 1986 година, България остава в сянка. Аварията, която взривява един от ядрените реактори на Чернобилската атомна станция, не само заплашва Европа, но и отправя смъртоносни лъчи към нашите земи. Въпреки това, до третия ден няма никакви официални съобщения, а медиите мълчат. Когато най-после властта съобщава за аварията, случаят се представя като нещо ограничено и не особено опасно. Особено се набляга на твърдението, че за България няма абсолютно никаква опасност, въпреки че радиоактивният облак достига страната ни за няколко дни. Реалността обаче е друга. Радиоактивното замърсяване на въздуха средно за страната се повишава няколко хиляди пъти спрямо обичайните нива. Въпреки това властите в България мълчат. Месеци наред страната ни остава в мрак, не само буквален, но и информационен. Чернобил не е просто природно бедствие, то е голяма политическа тайна. И до днес, повече от 30 години след трагедията, много от документите са все още скрити. Истинската степен на замърсяването и броят на жертвите може би никога няма да бъдат напълно разкрити. Абонирайте се за канала и ударете лайка, за да продължим заедно да разплитаме най-дълбоките тайни. Операция Паяк. В годините на комунистическа България религията беше обявена за враг на новия ред, но вместо открита война, държавна сигурност започна да тече тиха, невидима мрежа, наречена Операция Паяк. Подслушване на храмове,
скрито заснемане на богослужения, свещеници, ходжи и пастори. Всеки бе наблюдаван, а мнозина бяха превърнати в тайни агенти. Досиетата разкриват, че почти половината от висшите духовници са сътрудничали тайно на властта, някой доброволно, други под натиск. Изборите на патриарси, назначенията на епископи, всичко минавало през незрими ръце. Вярата оцеляваше, но винаги под нечие око. И до днес остават въпроси, колко още нишки на тази невидима мрежа не са разплетени и дали някой още ги дърпа в мрака. Пишете в коментарите какво мислите, дали мрежата на Паек е напълно разкрита или и днес продължава да живее в някаква нова форма. Златното съкровище на Могила. През 2007 година в малкото село Могила, близо до Ямбол, работници откриват нещо, което ще промени историята на България. Древно тракийско златно съкровище. Със сигурност това би било едно от най-значимите археологически открития в региона, но не всичко, което блести, попада в ръцете на науката. Докато някои от находките започват да изчезват още на място, други стават част от тъмния канал на черния пазар. Истината, официално потулена, част от съкровището е изгубено, а властите не разкриват подробности. Според слухове и свидетелства, държавни чиновници са били в играта, но никой не понесе отговорност. Колко злато е изчезнало? Къде се намира то днес? Може ли българската история да бъде потисната заради скрити интереси? Не забравяйте да споделите в коментарите какво мислите за този случай. Острова на сенките. На остров Персин, сред водите на Дунав, се крие мрачен спомен от миналото – лагерът Белене, създаден през 1949 година като трудово-възпитателно общежитие. Той се превръща в най-големия лагер за политически неудобни лица в комунистическа България. Повече от 15 000 души преминават през него, много от тях без съд и присъда. Първите затворници живеят в землянки, изкопани от самите тях и покрити с листа и клонки. Условията са нечовешки, а достъпът до острова е ограничен, което засилва усещането за изолация и безнадежност. С течение на времето лагерът се разширява, включвайки и съседни острови, като на един от тях е създаден женски концлагер. Днес, макар и частично запазени, останките от лагери напомнят за едно време на репресии и страдания. Мястото става символ на терора и напомняне за тъмните страници от българската история. Днес вятърът над остров Персин шепне истории за болка и забрава, сякаш самата земя помни стъпките на изчезналите, а сенките по пустите алеи напомнят, че някои тайни никога няма да бъдат напълно разкрити. Ако тези тайни и сенки на миналото ви заинтригуваха, подкрепете канала с един лайк и абонамент. Споделете в коментарите вашето мнение, дали истината някога ще излезе наяве или част от мрежата ще остане завинаги скрита. Това беше всичко от мен за днес. Благодаря, че останахте до края. До скоро в ново видео с скрити тайни, сенки от миналото и истории, които не всеки се осмелява да разкаже. Чао и не забравяйте да се абонирате!